Батак, 1876 година. Това подминато до този миг от историята градче се превръща в символ на изкуплението на българската свобода. Свободата, възвестена още 1762 година от славенобългарската история на Паисий. Свободата станала символ верою на комитетите на Васил Левски. Свободата родила гения и саможертвата на Ботев. Свободата още веднъж изкупена с кървав курбан от хората на Батак. Париж, 1876 година. Градът повече от всякога събира щастието и нещастието на французите, техния триумф и тяхната национална трагедия. Триумф, защото пада империята, национална трагедия, защото от френската земя са откъснати Елзас и Лотарингия. Париж. Градът вече е добил славата на световен духовен център. Тук се изгражда ценностната система на новата литература, на новото изобразително изкуство. От тук тръгват на световно шествие шедьоврите на музиката на 19 век. Но какво общо може да има между малкото, неизвестното българско градче Батак и мегаполиса Париж? В този исторически час за българите свободата се отлага с още 2 години. Французите, разединени от вътрешно-политически разпри и обединени от нарастващата агресивност на Прусия, едва ли имат място в сърцата си за чуждата скръб. Но историята не е само онова, което знаем. Ние ще изградим наши велики европейски щати, които ще увенчаят старият свят така, както Съединените американски щати увенчават новия. Ние ще превърнем завоевателния дух в откривателски. Ние ще основем благородно братство на народите, което ще премахне хищническото братство на императорите. Ние ще изградим отечество без граници, бюджет без паразити, търговия без митници, развитие без прегради, образование без ограничения, младеж без казарми, смелост без да се бием, правосъдие без ешафот, живот без да се избиваме, гора без тигри, рала от мечове, слово без наставления, съвест без хомот, истина без догма, Бог без проповедници, рай без ад, любов без омраза. Цивилизацията ще свали унизителните окови, кошмарния провлак, разделящ двете морета, човечеството и щастието ще бъде премахнат. Светът ще бъде залян от вълната на просветата. А какво представлява просветата? Тя представлява свободата. А какво представлява свободата? Тя е, която носи мира. Точно от тук, от това място, на 29 август 1876 година, Виктор Юго отправя своето послание към идните поколения. В този исторически миг сената на Франция е на крака и с възторжени възгласи посреща словото на пламенния трибун. Но ще изминат само 8 години и от поразяващите като грамотевици слова на Юго ще остане само ехото. За близо столетие неговият духовно мощен гений ще потъне в забрава. Защо? Защо подобно на първотвореца на европейския сговор Еразъм Ротердамски, идеята за наднационалното обединение на Стария континент няма да сложи тежкия си отпечатък върху политиците? Защо един хуманистичен идеал не бе прегърнат от народите, а стана верою на тесен кръг елит? И пак защо? Нима и днес, 121 години по-късно, изцяло и безрезервно, Европа работи за своето истинско бъдеще. В завета на Юго въздейства едно велико предвещание, а то е това, което извежда духа от неговите тесни рамки в общо човешкото и дава на личността сила свръх собствената й сила.
на колене. Шапки долу. Напредя ни е Батак със своите развалини. Аз призовавам всичко, що е чисто българско. Всичко честно и любящо своята родина да присъства с нас заедно на това българско светилище, на този жертвеник за нашата свобода, гдето е излята кръвта на хиляди мъченици, светии, на стотина дребни дечица, на безброй невинни моми и момци. Батак. Славният и злочести Батак. Дали ще се намери българско сърце, което да не трепне от произнасенето само на твоето собствено име? Но само българското сърце ли ще трепне при този подвиг? И справедлива ли е историята? Защото върху увенчаните със слава, тя допълнително трупа към фактическата слава още легенди и всяко величие, както казва Стефан Цвайк, в оптиката на историята изглежда почти винаги още по-величествено, отколкото е в действителност, а на безбройните малки имена се отнема това, което се дава на големите. Необходимостта все по-настойчиво ни налага да привлечем вниманието на европейските правителства към един толкова дребен наглед факт, който те сякаш не забелязват. Този факт е следния. Избива се един народ. Къде? В Европа. Кои са свидетелите на този факт? Свидетелят е един. Целия свят. Обръщат ли му внимание правителствата? Не. Над народите се провъзгласяват институции, които всъщност трябва да бъдат подвластни. Това са правителствата. В някои моменти това противоречащо на здравия разум положение се осъзнава особено ясно. У народите откриваме стремеж към цивилизация. У управляващите откриваме стремеж към варварска жестокост. Осъзнат ли е стремежът към варварска жестокост? Не. Той просто се превръща в професионален инстинкт. Правителствата гледат само през късогледите си очи, т.е. държавническите съображения. Човешкият род гледа с всепроникващите очи, т.е. с очите на съвестта. Град като Батак, например, е обезлюден за няколко часа насилствено, като от 9000 жители остават само 1300. В гробищата са натрупани толкова трупове, че не могат да ги погребат. И става така, че мъртвите изпращат чума на живите, които са ги обрекли да умрат под сатъра. Хубава отплата. Известяваме следното на правителствата в Европа. Коремите на бременните жени се разпарят, за да бъдат убити децата в утробата им. По площадите са струпани купища скелети на жени, които носят следи от изкормването. Кучетата глождят по улиците черепите на изнасилени млади момичета. Всичко това е ужасно. Ние напомняме на правителствата в Европа, че един техен жест би бил достатъчен да предотврати целият този ужас. Че диваците, които вършат чудовищните злодеяния, са страшни. Че цивилизованите люди, които ги оставят да ги вършат, са далеч по-страшни.
За човечеството Виктор Юго е великият руманист, оставил диря в световната литература с Клетниците, Парижката света Богородица и Ернани. За по-елитен кръг творци и критици той е великият поет, популярен най-вече с легендата на вековете. Очудващо е обаче, че Юго не е добре познат с политическата си дейност, в която прозират най-модерните идеи на френските интелектуалци от втората половина на 19-то столетие и която и до днес решително оформя облика на европейския политически живот. А е известно, че генерал де Гол прави признание, според което моят първи и най-добър учител в политиката бе и си остава Виктор Юго. И точно това закъснело признание приканва историците и политолозите по-детайлно да навлизат в политическото наследство на парламентариста Юго, чието възгледи доказаха жизнеността си и далеч прехвърлиха границите на неговата епоха. Ориентирането към либерално-демократичните идеи и към народните страдания, към несправедливостите на монархическите режими настъпват още през 20-те години на миналия век. Това е времето, когато във Франция се надига обществения протест срещу реакционната политика на бурбоните. Протест, който е повлиян и от подема на освободителните движения в Европа. Въстанието на декабристите в Русия, борбата на гръцкият народ срещу турското иго, движението на карбонарите в Италия. Не случайно, в този период Юго написва ода към Вандомската колона и историческата си драма Кромуел. Кога най-сетне този век ще има литература, отговаряща на равнището на социалното движение? Кога ще има поети, велики като събитията, ще изповяда той още през 1819 година. А само година по-късно, Юго вече 20 годишен, ще ни завещае в своя дневник знаменателното прозрение. Министрите казват онова, което се иска да кажат, за да правят онова, което те искат. Нима престъплението може да се омаловажава заради неговата извънмерност? Уви, това е стар закон на историята. Убийте 6 души и вас ще ви приемат като тропман. Убийте 600 хиляди, вас ви приемат като Цезар. Стани чудовище и ще бъдеш прият. Доказателствата. Вартоломеевата нощ. Благословена от Рим. Изстъпленията на драгуните, прославени от Босюе. 2 декември, приветстван от цяла Европа. Но време е новия закон да измести стария. Независимо колко мрачна е нощта, хоризонтът трябва да просветлее с настъпването на края й. А истината е, че нощта е непрогледно мрачна и все още сме във времето на призраците. Ето, че след силабус се явява Коранът. Зад светия престол изниква високата порта. Предлага ни се да избираме между мрачни епохи. След като вижда как Рим ни предлага своето средновековие, Турция сметна, че също трябва да ни предложи своето средновековие. Така се раждат злодеянията, които се вършат в Сърбия. До кога ще продължава всичко това? До кога ще продължава мъченичеството на този малък, героичен народ? В тази своя прочута реч Виктор Юго допуска грешка, че Батак е в Сърбия. Логични са две обяснения. Първо, българската емиграция, която организира априлското въстание, е със седалище Белград, откъдето кореспондентите на най-реномираните западноевропейски издания предават за зверствата на турската редовна войска и баши Бузука. И второ, от средата на 19-то столетие Сърбия е вторият след Русия център на славянството, който намира утвърждението си в разцвета на закъснялото за славянските народи възраждане. България 5-ти век живее в мрака на робски ужас и най-будните й чеда гравитират около Москва, Петербург, Одеса и Белград. Задочно доказателство може да се открие и във факта, че френски биографи на Никола Савов Пиколо също допускат грешката, че родното му Дряново е в Сърбия. Нещо, което изобщо не бива да ни смущава. Дори тази грешка по особен и романтичен начин символизира свободолюбивия дух на славяните. Това, което става в Сърбия, доказва необходимостта от създаване на Европейски Съединени щати. Обединените народи ще сменят разединените правителства.
Да премахнем сеещите смърт империи. Да обуздаем фанатичните изстъпления и деспотичните режими. Стига войни. Стига кланета. Нима е толкова трудно да се въдвори мир. Европейската република, континенталната федерация няма друга политическа цел, освен въдворяването на мир. Това, което се поставя извън съмнение от зверствата в Сърбия, е нуждата от една националност в Европа, от едно правителство, от един помирителен съд, от демокрация, но в съгласие с самата себе си, от братски съюз на всички народности, избрали Париж за своя крепост, за свой главен град, т.е. свободата, избрала за своя столица града на просветата. Памфлетите на Юго най-точно и вярно илюстрират политическото му светоусещане. През 1859 година той страстно защитава осъдения на смърт от американски съд герой в борбата на негрите Джон Браун. След две години Юго ще заклейми и колониалната политика на Англия и Франция в Китай, а след още 9 години той ще застане на страната на Куба срещу властта на нашествениците испанци. В своя дневник от май 1867 година той ще изповяда мечтата си. Един ден ще настъпи епоха, когато пушката ще престане да бъде модел на всички добродетели. Да се убие един човек е престъпление. Да се избива един народ е въпрос. Всяко правителство си има свой въпрос. За Русия въпросът е Константинопол. За Англия въпросът е Индия. За Франция въпросът е Прусия, а за Прусия въпросът е Франция. Но ние отговаряме. Човечеството също поставя своя въпрос и той е следният. Много по-важен от Индия, Англия и Русия. Това е въпросът за опазване на детето в утробата на майката. Нека вместо с политически въпроси се заемем с въпроса за човека. Днешното време също има своите въпроси. Някои от тях кръжат около кървавите орбити на Босна и Албания, на Чечения и Кюрдистан. Но големите въпроси са два. За Западна Европа това е Истока, за Източна Европа въпросът е Запада. И двата са обединени от Шенген, новата стена, издигната върху руините на Берлинската. А в заветът на Юго, който възвести утрото на Стария континент, няма място за патриции и плебеи. Мои европейски съотечественици, нарушеното равновесие на континента може да се възстанови само чрез промени. Тези промени могат да се извършат като напредък или връщане назад, по пътя към доброто или злото, чрез приближаване до изгрева или завръщане в мрака. От сега нататък за Европа са възможни два начина да навлезе в бъдещето. Да се изгради като империя или да се преобрази в република. Европейска империя или Европейска република. Назад е мракът, напред е изгрева. По кой път ще поема Европа? Кой път ще избере и България? Днес, 121 години след пророчествата на Юго, отново тук, от Батак, от мястото, където с кръвта си България заяви свободата и националната си независимост, можем да кажем – да, мястото ни е в Европа, защото същият ли щеше да бъде континента ни без светите братя Кирил и Методи и техните ученици, без Йоан Кукузел и Иван Рилски, без гласа на Борис Христов и световните върхове на българския гений? Едва ли. Но Батак и кръвта на хората му ни подсещат и за нещо друго,
Амбицията на нашето поколение е да бъдем в Европа, такава, каквато я видя Юго. Но никой, наистина никой, освен нас, не би осъществил собствените ни стремления. Кръста на мисията за всяко поколение има своята цена и своята тежест. Трябва да го понесем, за да бъдем отговорни, за да бъдем достойни пред паметта на нашите предци.